Ah, сега отиваме на Гарена, сега тръгваме. В момента се събираме. Его Стоянчо, его Стелко, его Мишо, Маре, ея Хонтата и потегнаме. Отиваме да вземем и Кънчо, предполагам ще има място. Да, ще откараш. Да, ще спуснем музичка. Няма да усилваме много, особено там, когато да, вече е по-напечено. Да. Тук е чил, брат. И, да. До магистралата е чил. И... отделно, не знам. Да, да има пауър за Гарена. Така. Сега отиваме да ядем. Мишо тя да вземе Кънчо и тръгнаме към София. Друга, има куки. Лошите. Градското движение. Има полицаи зад мен, не знам дали той, който го прави в момента е законно. Законно е, брат, не ти пука. Не виждам нищо назад. Ако мое са свити. Спри, има кола. Да, ще трябва да чакам този тъп автомобил. Стига пак сними. Абе, тук е брат, къде отиде туалет, не? Ще ми пука дали съм на фокус, слязохме малко да се сменим. На мен ми изтръпнаха краката и сега тръгаме. Стигнахме вече пред залата, София сме. Ето я залата. Якенцето ми ли? Не ми се кара, е Стелко. Влизаме вече, плащаме си, преобличаме се и почваме да скачаме. Така събрахме се, даже Дианката е тука. Така преоблякохме се, сега почваме да загряваме и почваме да скачаме. Двойно задно. Уле, уле, уле. Ето от тука. Да не успея. Сега ще правим Castaway. Гран Досе се присъедини към нас, което е супер яко. Ето тези деца там ми казаха, че сме нагли. Майн! Сега ще правим фон тренър. Някакво човека го направите, сега се пробвам аз. Стана малко фал с конгена, ама нищо, сега ще го направя. Нищо. Давай! Айде! Днес стъпих две нови неща. Бах тякото! Сега се мъчим да скочим едва напредно. Да. Бегу е!
Да. Канал G. А, уци! Что станет? Охо! Можешь покажешь? Давай, на ноль страх. Давай, давай. Эгуэ! Снимайся. Супер. Не фала еще, прям не сам просто. Аж когда про самое дно тренер за двойку, по 10 делает. Можешь покажешь? Смотри, что на ракашку. Ого. Вот такое! Вот это! Ну, не лезь, брат! Да не лезь! Да не лезь, качай, пусть рано! А, добре, ты не ори. О, браво! Как ты кава? Не знаю. Вече затваря. Трябва да си ходим, трябва да платим. Беше много яка тренировка, много се изкепих на новите неща, които пробвах на хората тук. Айкът за последно. Ето го е! Браво! Утре навънка! Оправям и се прибирам. Тръгаме си вече, сега отим да хапим мазни бургери в KFC-то. Я? Танцувайте с жирката. Припълваш се. Оп, някак се усмихни, така не са. Трябва да си прибираме нашите айтъми. Ой, какво ще мога? Фаст! Въглед! Ай, ще поскапаш му пъкле. Ае, не. Май, е щупих джама. Бака. Сега търсим къде да ядем. Из цяла София нищо не работи, което не мога го повярвам. Ти бъде ли си дават? Да. Ти имаш ли? Коледно ми е. Нямам по-късно. Густ, густ. Нямам много боли. Плача. Покъде надпред. Ей! Господине! Елате. Ела влога ми. Хайде. Здрасти. Здрасти. Много добре, много съм доволен от тази пицария, където седнах ми. И видях Стела от София ден и нощ. И весели празници.